съм Моника Наумова. Занимавам се с бодибилдинг от 10 години и съм активна състезателка от тогава. Намираме се в моя дом. Сега ще ви покажа как започвам моя ден. Имам сутрешна рутина, която започва с... Когато съм пред състезателна подготовка, винаги стартирам деня си с сутрешно кардио. След него имам закуска. В момента съм приоритизирала силовите си тренировки и затова сутрин не правя кардио, закусвам. Понякога имам и второ хранене, след което отивам и правя силовата тренировка. След две хранения, в които се съдържа въглехидрат. Аз съм перфекционист за всяко нещо, което правя и държа да бъда прецизна в действията си и в рутината си. И смятам, че това е правилният път човек да си създаде правилните навици и те да го водят към постиженията. Тук може да видите почти всички медали и купи, които съм спечелила през годините. В началото са купите от периода, в който се състезавах като девойка. Това беше още през 2013 година. Моята купа от Европейското първенство, което беше първото ми международно. След това са медалите от NPC Федерацията на този рафт. Са моите купи от Балканското първенство, където станах балканска шампионка и медалите, с които спечелих своята про карта. Телата ни буквално се ръководят от храната, която приемаме, включително мислите ни, енергията ни за деня и хормоналната среда. Абсолютно всичко се диктува от храненето. И трябва да се храни балансирано. Това, което наблюдаваме, че например в бойните спортове, когато наближи техния кантар, те спират да консумират въглехидрат, намалят прекалено много хранителните вещества и нутриентите, тотално се отрязват, това се наблюдава и в фитнес средите, тотално се отрязват групи храни, като въглехидратите, като мазнините, което е грешно и може да е пагубно дори за някакъв по-дълъг период от време за човешкия организъм, не само за спортните постижения. Това е един мит, който се е наложил във времето, че въглехидрата прави така, че да се качват килограми, да се трупат подкожни мазни, което абсолютно не е така. Въглехидрата дори помага за изгарянето на подкожните мазнини, защото когато се приеме едно адекватно количество въглехидрат, мускула се зарежда, пада кортизола, който е стресовия хормон, и оттам падат и хормоните, се понижават хормоните на глада. Преди закуската винаги пия вода с лимон, който хидратира много добре тялото, пречиства организма и стимулира метаболизма за деня. Имам един минимум, под който държа да не падам. Всъщност приема на вода за всеки е различен. Няма примерно 3 или 5 литра, които да кажем, че всеки трябва да приема. Много е индивидуално, зависи от движението, зависи от циркулацията на течности в тялото. И това много лесно може да се проследи с кръвните показатели. Например, аз съм преди и след подготовка, по време на подготовка, следя кръвните си изследвания и определени параметри говорят за това дали човек приема достатъчно вода или не. В закуската си приготвям ориз, който е дозата ми въглехидрат, като първо хранене. Към него добавям канела, тя балансира нивата на кръвна захар. Имам задължително протеин във всяко едно хранене, който в закуската е от белтъци и яйца. Закусването винаги казвам, че е по-скоро навик. И както повтарям се, но не е задължително закуската да е яйце, може да бъде друга алтернатива на протеин. Протеина остава сравнително константен през времето. Държа протеина да е, приема на протеин да е висок винаги и манипулирам количеството на въглехидратите и мазнините. Като в зареждащи дни увеличавам количеството на въглехидрат, пък намалям количеството на мазнините и обратното. Когато въглехидрата е по-малко, съответно увеличавам количеството на мазнините в храненето си. Специално за активно спортуващите
смятам, че е задължително в рамките на деня да има разпределени по равно порции протеин и през целия ден да се набавят аминокиселини и протеини на тялото, така че да се възстановява правилно от една активна тренировка. Аз влагам всичко от себе си във всяко едно състезание. Всяка една подготовка е един път, който е извървял човек, надградила себе си и всяко има своята значимост и своето място. Не мога да откоря едно, което да е най-важно и най-емоционално за мен, тъй като всяко едно състезание за мен е такова. Като фибри добавям една зелена ябълка, зеленолистни зеленчуци. Зеленолистните са най-добрия вариант, защото имат най-много хлорофил в тях и най-добре локализират тялото, но не е задължително с зеленолистни. Но държа във всяко мое хранене да има фибри. Те са изключително важни. Единствено след тренировъчното си хранене понякога не добавям фибри, защото целя веднага след тренировка източника на въглехидрат, който приема, да се усвои максимално бързо. Но след час или два отново имам едно пълноценно хранене, в което съдържа фибри. Следващите ми три хранения са отново с въглехидрат, протеин, който е две от храненията пирешко месо в едно от храненията терешко, чисто терешко месо. Задължително отново имам фибри към всяко едно хранене. Аз обожавам кафе, пия ежедневно. Кафето не е проблем, ако не се прекалява с дозата. И това, което препоръчваме, е да се приема в първата част на деня, тъй като може да наруши съня и съответно възстановяването през нощта. Но то е един добър антиоксидант и кофеина е доста подходящ за преди тренировка. Може би е добре 5-6 часа преди сън да не се приема кофеин или ако се пие кафе, то да е безкофеинов. За вечеря хапвам основно протеини и мазнини, като те идват от риба, понякога тя е сьомга по-мазна. Добавям към салатата зехтин и след това хапвам между 30 и 50 грама орехи, които отново ми набавят необходимата доза мазнини за деня. Аз съм взела решение така за себе си, това да са основните хранителни вещества, които приемам, защото във времето се усетила, че тялото ми ги усвоява най-добре. Но приемът на въглехидрат и мазнини протеини може да бъде от много различни източници. Аз работя по този начин с клиентите, не им давам конкретни хранителни продукти, които да приемат в деня, а им давам алтернативи. Например, на обяд човек има порция протеин плюс порция въглехидрат плюс порция зеленчук. Съответно, за порция протеин той може да избере между всички алтернативи, като извара, пилешко, пуешко месо, риба, като въглехидрат може да избере между бобови дори, картофи, ориз, пълнозърнес хляб. И тази свобода всъщност, която един такъв режим дава на човек, му помага той да бъде постоянен във времето и да го създаде това нещо като начин на живот, за да може да замества храната с това, което му е вкусно, което усеща, което усвоява добре. Не мога да кажа кое е било най-трудно, тъй като аз се стремя всяко следващо състезание да бъде предизвикателство за мен. По тази причина и реших да сменя федерациите, тъй като постигнах върха в аматьорската лига на IFBB, спечелих своята прокарта, но от тук натам усетих, че няма място за развитие. Рискувах да загубя своята прокарта и да сменя федерацията. И така започнах да се състезавам в NPC, което беше напълно ново за мен. Критерия е различен, позинга е различен, но за мен е важно човек да си поставя предизвикателства и да не се задоволява с едно ниво, на което просто да печели и да трупа медали.
храненето заедно с съня, мисля, че е номер едно като възстановяване. В тази кутия съм разпределила добавките си за деня, като активен спортист държа на възстановяването си, което в случая идва от повече добавки, антиоксиданти, тъй като съм жена и не мога да употребявам друг вид медикаменти, пък и съм против това да се нарушава женската хормонална среда. Наблягам на възстановяването от качествена храна, която следя целогодишно, и хранителни добавки. Като хранителни добавки включвам витамини и минерали задължително, които приемам почти целогодишно. Болезни мазнини, омега-3, добавки за контрол над кръвната захар, като хром, канела. Също така добавям суплементи за здравето на храносмилателната система и стомашно-чревния тракт. Почти целогодишно също приемам пробиотици, които благоприятстват и имунната система, заедно с глутамин. И вечер приемам земя и билки, които пък отпускат нервната система, за да възстанови много добре тялото през нощта. Покажа една моя тренировка за предно бедро и глутеус. Стартирам с предното бедро на това упражнение. С него загрявам краката. Представите. След първото загряващо упражнение преминавам към по-базовите и започвам с клек на Смит машина. Продължавам с следващото упражнение в 4 серии, което са ходещи напади.
тренировка беше за предно бедро и глутеус. Съвет, който мога да дам към дамите за тази тренировка, е да не се фокусират върху използването на големи тежести, а по-скоро върху връзката между мускула и ума и поддържането на правилното темпо по време на тренировка.